Благодарим ви, че сте отделили 15 минутки от своето лично време, за да изслушате компенсационният план на Rain International. В това видео ще разгледаме 7 от общо 9 бонуса. Този компенсационен план е създаден от самият Ранди Гейдж. Най-добрият компенсационен план в индустрията. Той съчетава бинарен бонус заедно с линеен. И линейният бонус е с компресия или хибриден компенсационен план. Хората, които са дълго в тази индустрия, знаят много добре за какво Ферари говорим в този бизнес. Имаме 4 пакета. Първият е 150 евро, вторият 320, третият 602 и четвъртият професионален пакет е 1172 евро. За хората, които смятат да правят този бизнес професионално, дългосрочно и искат да печелят сериозни комисионни, препоръчвам професионалният пакет от 1172 евро. Един от моделите на iPhone струва малко повече, но както знаете, iPhone носи разходи. Замислете се какъв бизнес може да направите с тази сума. Дори сергия за пуканки ще ви струва доста повече, имайки предвид наеми, оборудване и така нататък. И никой не ви гарантира успех с сергията. Но тук, ако вие си закупите този пакет, зад вас застава компанията, която вече е развита в 50 държави. Застават ръководството на компанията. Застава вашият поканващ. Зад вас застава самият Ранди Гейдж. И това са много фактори, които ви гарантират успех. Всеки един от пакетите носи 50 CV или 50 точки. Първият дава 50 точки, вторият пакет 100, третият 200 и последният професионален дава 400 точки в вашият компенсационен план, където по-късно ще разглеждаме в екипният бонус относно тези точки как работят. Когато имате клиент с пакет 150, вие получавате бонус бърз старт. Първият бонус $25. Ако имате клиент с 320, получавате $50, клиент с 600 $100 и ако имате клиент с 1172 евро, вие получавате $200. Или само с 6 клиента с вашият пакет, вие сте си върнали вложението. Макар че, вие когато сте си закупили продукти в тези пакети, вие сте си върнали вложението веднага с самите продукти, защото те са за вас, за ваша лична консумация. Така че, ако имате 6 клиента, имате $1200 чиста печалба. Въпрос на гледна точка. Вторият бонус е бонус дублиращ или бонус от второ ниво. Когато ваш клиент е записал свой клиент на второ ниво с пакет $150, вие получавате $5. Ако този клиент е с 320, получавате 10, ако е с 600, получавате $20 и ако е с професионалния пакет, вие получавате $50. Или от първо ниво имате 200, от второ 50, общо $250. Третият бонус е бонус партньор. Той е еднократен бонус. Когато имате един клиент във вашата лява страна и във вашата дясна страна, тук в екипния бонус ще разгледаме относно лява и дясна страна малко по-късно. И в рамките на 3 седмици вие имате 300 точки в ляво и 300 в дясно минимум, вие ще получите $100. Бонус старши партньор. Той също е еднократен. Когато имате един клиент в ляво и един в дясно, и ако в рамките на 6 седмици вие имате минимум 700 точки в слабата страна или 700 на 700 минимум, вие ще получите $200 относно точките
Малко по-късно, както казахме, ще разгледаме в екипният бонус, с който завършваме. Ако вие в рамките на 6 седмици сте преминали тези етапи, общо вашата печалба ще бъде $300. Плюс 200 от бонус Бърз старт, плюс 50 от дублиращия бонус и сумата става доста добра. Петият бонус е бонус за повишен ранг. Когато вие се изкачвате във вашата кариера, първият ранг е ранг партньор. Когато го достигнете, вие ще получите $30, ако това сте го направили в рамките до март месец 2025 година. Всички тези суми може да ги получите от този бонус за повишен ранг до март месец 2025 година. Ако сте качили ранг старши партньор, ще получите 60, при бронзов 100, сребърен 300, златен 500 и при платинен $700. Следващия бонус е бонус мейчинг или линеен бонус. Тук вие може да имате една, втора, трета, пета, десета линия в ширина, както и в дълбочина. За хората, които са запознати с компенсационни планове, знаете, че в линейния маркетинг той е лимитиран до 3, 5, максимум 10 нива. И вече 11 или 20 ниво вие не може да получавате комисионни. Но тук в Рейн няма лимит в дълбочината от мейчинг бонуса. Няма лимит от това вие да получавате до 7 поколения, в зависимост от вашият ранг, между 7 и 12%. Нека ги сложим средно 10. В мейчинг бонуса вие получавате комисионни върху печалбата на вашите партньори от екипният бонус, за който ще говорим след малко. Или ако някой партньор е получил $30 в екипния бонус, вие ще получите 3. Ако някой е получил 9000, вие ще получите 900. И отново казвам, в пълна дълбочина, в зависимост от вашият ранг. Нека видим кога стартира бонусът. Имате ранг партньор, старши партньор, бронзов директор. Когато вие сте бронзов директор, в друго видео ще видим изискванията за бронзов директор, вие може да получавате от първо поколение комисионни. Какво означава от първо поколение? Ако това е вашата първа линия, съответно имате нива. Това ви е клиент 1, клиент 2, 3 нива от клиенти. До четвърто ниво, където има бронзов или по-голям директор, вие в тези 4 нива ще получавате до това първо поколение комисионни върху печалбата на вашите партньори от екипният бонус или от бинара. Ако искате да получавате до 51 ниво в дълбочина или до второ поколение, вие трябва да бъдете сребърен директор, където може да получавате до второ поколение. И ако вие сте златен директор, може да получавате до трето поколение. Ето къде стига границата на трето поколение. На 71 ниво има сребърен директор. Ето вие прескачате първо поколение, второ поколение и стигате до трето поколение. И може да получавате от всички 71 нива комисионни
от партньорите, които имат печалби в екипният бонус. Ако във вашата втора линия няма директори, вие получавате до 110 ниво печалби. В третата ви линия до 221 ниво, ако няма директори. Вие, разбира се, ще получите до 221 ниво от всички партньори, тяхните печалби от екипен бонус. Нека разгледаме екипният бонус. Както знаете, в линейния маркетинг, всяка една от тези линии, те са конкуренти. Ако има клиент, който е приятел на ето тези трима човека, всеки един се бори да го спечели. И те нямат интерес да си помагат. Но в бинарният бонус, в екипният, тези линии са събрани в едно ляво и едно дясно. Лява страна и дясна страна. Или ако имате 5 линии в широчина, 5 съответно или 6, трима от тях ще бъдат в лявата страна, трима от дясната. Или тези трима ще си помагат, имат взаимен интерес, защото те са един по друг, и другите трима ще бъдат в десния екип и отново ще си помагат и ще бъдат един по друг. Или само две конкурентни линии, което е уникално. Нека видим. Екипният бонус дава 10% върху слабата страна, която слаба страна може да бъде минимум 300 точки. Тези 300 точки може да бъде един пакет от 600 и един пакет от 300. Може да бъде 3 пакета от 320, които дават 3 по 100, 300 точки. Когато имате минимум 300 вляво и 300 вдясно, това е един бинарен цикъл. Този цикъл се засича във вторник вечер. От вторник до вторник се натрупват точки. Както и всички останали бонуси се засичат седмично във вторник. След засичането вече следва изплащане. Съответно, един цикъл от 10% ви дава $30. 2 цикъла 60 и така нататък. Когато бъдат засечени точките, лявата ви страна става 0 и дясната също 0, ако са равни точките. Следващата седмица вие отново имате 300 точки във вашата лява страна, но в дясно екипа е работил по-силно и имате 600 точки. При което вие получавате за един цикъл $30, лявата ви страна става 0, а в дясната имате остатък от 300, тъй като от 600 са извадени 300. Нека си представим малко по-голямата картина. Вие имате екип в Румъния. На ваш приятел, неговият брат, живее в Румъния, той е споделил на брат си, брат му е създал екип и екипа е направил 9000 точки във вашата лява страна. Друг ваш роднина, да кажем, съпругата му е в Испания и тя създава екип в Испания. Вие не може да контролирате и да спрете хората да споделят по цял свят. Испанският ви екип е направил 15 000 точки. Вие ще получите върху слабата страна брой цикли 9000 делено на 300. Ето, че получавате $900 в рамките на тази седмица. Всеки споделяйки на някой, съответно се оказва, че вие вече имате екип в САЩ. Където екипът в САЩ, на този по-голям пазар, там където е и самата компания, този екип е направил 90 000 точки във вашата лява страна. Оказва се, че вашият екип вече е и в Индия. Там са направени 200 000 точки, имайки предвид населението на страната. И
Това са нормални обороти. Хората, които са в тази индустрия от доста време, знаят, че тези цифри са напълно възможни и реални за тези пазари. И така, вие ще получите върху слабата страна, върху 90 000 точки, спрямо брой цикли, $9000 само за една седмица. Не знам за вас колко пари са това, но за мен са много. Разбира се, това не става за ден или седмица, необходима е доста работа. Има хора, които са го постигнали за 2-3 години, за 4. Това зависи вие колко работите. Има изключения, които за много по-кратко време го постигнаха. Нека отбележа някои важни фактори. Отварянето на българския пазар е март месец 25 година. Компанията е от 13 години, в 50 държави, но българския пазар не е разработен. Той е в началото. А знаете колко е важно да сте в началото. Поинтересувайте се за събитието през март месец, края на февруари, началото на март. Нека завършим с нещо изключително важно – вашето позициониране. Приемаме, че вашият поканващ има 4 клиента. Клиента 3 е човекът от САЩ. Приемаме, че вие сте номер 1 от лявата страна в бинара на вашият поканващ. В дясно той е сложил човека 2 Иван. Има вариант, при който ако вие се позиционирате сега, човекът 3 от САЩ да бъде под вас и вие да получите тези 90 000 точки или $9000. А има друг вариант. Ако вие кажете на вашият поканващ, че имате нужда от време, да помислите, докато вие си мислите, човекът от САЩ се е позиционирал и вие ще бъдете под него и ще пропуснете въпросните $9000 за седмица, но те ще бъдат всяка седмица. Така че навременното позициониране е определящо за вашето развитие и финансово благополучие в този бизнес. От вашето решение в този момент зависи бъдещето на вашите деца и вашите внуци. Благодаря ви за отделеното време и внимание.